владея няколко езика в различна степен на владеене, защото е интересна така моята езикова биография. Започнах с, разбира се, български, нали? В къщи се говореше ладино. Ладино, това е една форма на испански език. И въпреки че аз самия не говоря ладино, когато отидох в Испания за първи път преди много години, все едно се чувствах в собствена среда, езикова среда. Така че този пасивен език, ладино го малко или много, да, го разбирам. Моите родители ме записаха много изненадващо на немски, да уча немски език. Немски език не ми беше приятен, трябва да си призная, и затова в училище, когато се наложи да учим западен език, започнах френски. Междувременно учих руски език, защото всички учихме руски език. Една скоба отварям, руски език го научих в Израел, където има доста руснаци, където ако не знаеш руски език в тези творчески среди, няма да можеш да се оправиш, защото иврита и този сложен език, така и така, не можах да го науча като хората. По-скоро го знам на такова улично ниво, мога да се оправям най-важното в банките и в гастрономите, там в моловете също, защото и това е така необходимо понякога. Но с този език, иврит, все пак завърших една дълга степен на обучение в съответно учебно заведение и така тогава на стари години, както е думата, успях да се почувствам като ученик. За английски не говориме, въпреки че много късно започнах да го уча и имам така общо взето впечатление, че не съм го научил. Той е труден език. Но за радост, творческия език, музикантския английски, на конференции, на фестивали, на конкурси ми се отдава и добре се разбираме с колегите музиканти и композитори. Даже имах един случай, когато имаше различни композитори на такава конференция. Един руснак, един чех, един, забравих може би да кажа, чешки език, разбира се, чешки език. Когато учих в Чехия без чешки, нямаше как да започна да уча електроника. Така че и чешки добавяме към сумата от езици. И когато този случай, когато имаше така, колеги от различни националности и всеки си знаеше само твой език, само своя език, аз се явих в ролята на един преводач, който превеждаше от чешки на руски, на английски, на иврит, на какво ли не. Така един случай, който ми доказа, че човек трябва поне малко от малко да разбира езиците и да може да ги практикува.